Здравейте, инвеститори! В този епизод ще говорим за волатилност, ливеридж и обратни изкупувания. Все важни неща. Движението на VIX в сряда, след решението на ФЕД за паричната политика, бе огромно. Екипът за деривати на Goldman Sachs обяснява този най-голям еднодневен скок на VIX от 2018 година и втория най-голям в историята с първо много ниската начална точка на краткосрочната имплицитна волатилност и второ нездравословно функциониращият пазар на акции. Въпреки че волатилността започва да се успокоява, VIX на нива от 23 и VVIX на нива от 123 не показват спокойни пазари. Скоковете на волатилността са склонни да избледняват, но има няколко структурни проблема с този пазар. Огромният ливеридж и жаждата за изпъкналост създадаха сложни деривативни рискове, които е трудно да се хеджират.